И така, здравейте от щанда на Xiaomi, където има изложени техните нови модели от серията Poco. Знаете, бяха обявени две нови устройства тук на Световния мобилен конгрес в Барселона и в ръцете ми е Poco X4 Pro 5G. Това е наследник на Poco X3 Pro, като преди всичко, разбира се, тръгваме от името, има 5G в него, така че тук, за разлика от предишния модел, имаме 5G свързаност. Апаратът се базира на чипсета Snapdragon 695 5G. Това е основна разлика с предходния модел, където имахме Snapdragon 860, модел на Qualcomm от по-високата серия, но пък той нямаше 5G модем. Освен това, този чипсет е произведен по 6 нанометров процес, по-усъвършенствана технология. Имайте го предвид, така че съвсем адекватно решение за този ценови клас. Това е сравнително бюджетно устройство. Следващото важно нещо, промяната в дизайна, наистина изключителна, бих казал, много належаща, тъй като предишния X3 Pro беше доста тумбесто устройство, доста дебел, доста тежък, бих казал дори излишно обемист. Тук имаме супер елегантен профил, виждате колко е тънък. Отзад имаме, предполагам, че това е стъкло, тук ми казаха, че Gorilla Glass 5. Имаме голяма плочка за камерата, нещо характерно за смартфоните Poco, особено от тази серия. Хубавото е, че тази плочка е доста равномерна, т.е. заема цялата ширина на телефона и когато го оставите по гръб, всъщност няма да имате проблем с това, че той се клатушка, тъй като ще бъде равномерно от всички страни. Основната камера е изключително важен апгрейд, също 108 мегапиксел в главен сензор. Под него има още две камери, като другата е 8 мегапикселова ултраширока и имаме и 2 мегапикселова камера за макро снимки, която аз лично никога не бих използвал, но все пак имаме 3 камери и тук. Жак за слушалки, както винаги, така че добра новина за хората, които все още не са оставили жичните си слушалки. Отпред имаме голям 6,67 инчов Full HD дисплей, диагонал, който познаваме от много устройства на Xiaomi. Тук също е толкова голям, доста щедър бих казал, виждате, голямо устройство е. Но имаме една ключова промяна спрямо X3 Pro. Тук панелът вече е AMOLED и е запазен на 120 Hz опреснителната частота на екрана, което е страхотно. Т.е. имаме един наистина много ярък и много адекватен екран за този ценови клас. Особено е, бих казал, едно от по-приятните решения. Ето го, може да преминете от 60 на 120, не е адаптивна опреснителната частота, разбира се, в този клас нямаме LTPO панели. В софтуерно отношение мисля, че е с предишния Android 11, да, но пък с новата версия MIUI 13 на техния интерфейс. Виждате как изглежда той, доста познат, но наистина трябва да отбележа много ярки цветове спрямо предишното поколение. Селфи камерата е изрязана централно в горната част на екрана. Отдолу брадичката е малко по-дебела. Като конфигурация казахме чипсета Snapdragon 695. Имаме 5000 мАч батерия, която за този тънък корпус, между другото, е доста добро решение. И хубавото е, че зареждането вече е по-бързо, отколкото на предишния модел. Там имахме 33 ватово зареждане, тук имаме 67 ватово зареждане на Poco X4 Pro 5G. И така, това е накратко. Рамката, между другото, е пластмасова. Златна е при модела с жълтия гръб. При другите, съответно, синя и черна. Това е накратко представяне на Poco X4 Pro 5G. Очакваме устройството и в България на сравнително достъпни цени. Знаете, тази серия е създадена по-скоро за младото поколение, така се рекламира. Съответно и цените са по-бюджетно ориентирани. И сега се насочвам към следващия модел на Poco, така че очаквайте и неговото видео.